Всички сме виждали снимки в интернет, на които както жени, така и мъже променят осезаемо тялото си, свалят 15-20 кг само за няколко седмици с помощта на магически хранителни добавки, чайове, хапчета, програми и така нататък. В повечето случаи такива снимки се правят с цел да се промотира продукт на хората, който не работи. По-голямата част от случаите, трансформациите, които виждате на снимките, не са реални. Или дори те да са реални, са направени за много по-дълъг период от време от написаното и не са постигнати благодарение на магическа хранителна добавка, която се рекламира. Много често това промотиране се извършва от хора, които вече изглеждат добре и с физиката си могат да заблудят аудиторията. В този клип ще ви покажа как може да направите една невероятна трансформация само за 3 часа. И по този начин искам да се замислите и да не вярвате на всичко, което виждате в интернет. И сега ще ви покажа как, изглеждайки по този начин, за по-малко 3 часа изглеждах по този начин. Първата стъпка се състои в това да обърнем процеса, т.е. да заснемем първо финалната снимка, автор снимката, а началната снимка, т.е. before снимката, след това. Първото нещо, което трябва да направим, е да отидем на фитнес или да направим някаква изпомпваща тренировка в домашни условия. Тъй като аз ще заснема и двете снимки вкъщи, то ще направя тренировката в домашни условия, за да мога да направя снимките веднага след тренировката и да се възползвам максимално от напомпването, за да изглеждам по-добре. Друго важно нещо, за да стане по-добра снимка, е да имате добър тен. Това може да го постигнете като се излагате на слънце продължително време, чрез солариум или чрез някакви мазила, които чрез намазване придават изкуствен тен. Аз мисля, че имам достатъчно тен, така че няма да използвам такива мазила. След това, ако не сте се изпотили достатъчно, може да се напръскате с вода. Застанете на добра светлина, заемете вашата най-добра поза и направете финалната снимка. След това, ако искате да направите снимката още по-яка, може да използвате Photoshop. Като за целта аз просто ще добавя малко цветове на снимката, за да изглежда по-добре. Но ако сте момчета и знаете как да работите с Photoshop, може да оголемите дадени мускулни групи, които желаете. И сега е ред на забавната част. Началната снимка, before снимката, след като вече сме направили трудната част, трябва да се наградим и да си похапнем някоя любима и вредна храна. Просто легнете да си починете и си изберете за хапване храни, които са богати на сол, за да може да задържите повече вода. Вземете си любимата газирана напитка, за да ви се издуе коремчето. След това пробайте всякакви странни комбинации от храни, но не прекалявайте. Починете си още малко и сте готови за началната снимка. За да я направим възможно най-лоша, застанете на място, което не е добре осветено и направете някаква ужасна поза. Също, отново, ако разбирате от Photoshop или ако имате приятел, който разбира от Photoshop, може да направите снимката да изглежда още по-зле. И ето, че имаме и началната снимка. Та-дам! Ето я и моята 3-часова трансформация. А сега отивайте да ми купите бързо чая от сълзи на охлюв, с който да сваля 30 кг за една седмица. Сега, като вече имате една такава снимка, може да напишете нещо от рода на лесна и бърза трансформация само за 3 седмици с помощта на това невероятно откритие и така нататък. Шегувам се, разбира се, но всъщност наистина така се опитват да манипулират хората. Е, хора, това видео беше направено с цел да ви забавлява и в същото време да ви покаже, че не трябва да вярвате на всичко в интернет. Мислете логически и знайте, че няма магическа добавка, магически хапчета или магическа програма, с която да постигнете мечтаното за вас тяло. За да постигнете желаното тяло е необходимо постоянство, правилно хранене и тренировки, съобразени с вашият начин на живот и ниво на напреднал, за да може да изградите здравословни навици, които да ви доведат до дългосрочен успех. Това от мен за сега. Ако видеото ви е харесало, може да дадете палец нагоре, да се абонирате за канала ми и да ме последвате в останалите социални мрежи, които ще бъдат долу в описанието. Също така, може да напишете като коментар, кои са най-налудничавите реклами или продукти, които сте виждали за постигане на желаното тяло. Ще се видим в следващото видео. Чао! I'm sick and tired of living in LA.